Преди повече от 8 десетилетия мистичният разказ за съдбата на една млада нестинарка вдъхновява композитора Марин Големинов. Той написва музика, която бързо му донася национална известност, а с времето неговата танцова драма «Нестинарка» се превръща в едно от най-разпознаваемите български сценични произведения. През годините, с всяка следваща постановка, Нестинарското хоро увлича в ритъма си все повече талантливи артисти. Сред тях е и художникът Цанко Лавренов, който през 1968 година работи по декорите на Нестинарка. Голямо въздействие имаше самия Цанко Лавренов. Аз си спомням, че слизах предварително, преди да започне спектакъла, и гледах с вдъхновение това, което той е изографисвал. Като музика, като хореография, като сценография, това беше много силен балет. Споменът за паметната среща между Марин Големинов и Цанко Лавренов се предава и до днес в семействата на двамата творци. Танцовата драма «Нестинарка» през годините доказа, че може би най-разпознаваемата българска сценична творба, носи много автентичност, много дълбочина, много български дух и реално тя е станала поводът да се срещнат нашите дядовци. Голямата среща на Марин Големинов и на Цанко Лавренов.